Българската агенция по безопасност на храните констатира огнище на шарка по дребните преживни животни в село Горно Ябълково, област Бургас. Заболяването е установено в животновъден обект с около 220 овце. На 15 септември животновъдът е сигнализирал на ветеринарните власти за възникнало в него съмнение за заболяване при отглежданите от него животни. Официалният ветеринарен лекар е посетил обекта и е взел проби за лабораторен анализ, изследвани в изпълнителната лаборатория екзотични и особено опасни инфекции. Анализът е отчел положителен резултат за шарка по дребните преживни животни. Предприети са мерки за ограничаване на заболяването в неделя. Определена е 3-километрова предпазна зона около огнището, в която влизат селата Горно Ябълково и Долно Ябълково, община Средец, област Бургас. Определена е 10-километрова наблюдавана зона около огнището, в която влизат селата Факия, Момина църква, Белеврен и Кирово, община Средец, област Бургас, в община Болярово, област Ямбол, село Странджа. Предприети са мерки за контрол и ликвидиране на заболяването съгласно правилата на европейското и националното законодателство, хуманно умъртвяване и обезвреждане на всички заразени и контактни дребни преживни животни в обекта. Организирано е инсинерирането на останките с цел недопускане на разпространяване на болестта. И осъществяване на епизоотично проучване. Животновъдът подлежи на обезщетяване за претърпените загуби съгласно Закона за ветеринарно-медицинската дейност. Заболяването не представлява опасност за хората, но при разпространение нанася значителни икономически щети.